Времето вече нямаше значение. Когато смъртта застане срещу теб с отворени очи, броят на секундите изчезва. Хората бяха в тунела. Ранени. Изтощени. Живи. А ако Любодар беше тръгнал с тях, ордата щеше да ги последва под земята. Затова той спря. Свали тежката картечница от мотора. И се обърна сам. Първо бяха стотици. После броят се разпадна. Желязо, дим, рев. Армия. Елена плачеше. Но знаеше, той винаги е бил човекът, който застава между опасността и другите. Не защото трябва, а защото не може иначе. Барутът пареше дробовете му. Оръжието тежеше като котва. Той се движеше, стреляше, сменяше позиции. Примамваше ги. Разяряваше ги. Водеше ги към моста. Рискът не беше избор в живота му. Още от детството, когато остана сам. Още тогава започна битката. Като дете пазеше слабите. Сега пазеше стотици. Картечницата ехтеше надалеч. И докато този звук се чуваше, в мрака имаше посока. Името Любодар вече не беше просто име. То беше глас. Звук. Сигнал. Докато той стреля, някой някъде още живее.